успех. Намирате време за размисъл. Това е източник на сила. Намирате време за приятелство и песни. Това е условие за щастие. Да дадем щастие песента и щастието има възможността представянето на група към училището с ръководител госпожа Калина Несторова. Ще чуем песните. Дайте шанс на песента. Музика Светослав Обашки. Текст Катерина Кирякова. Все намерили. Музика Стефан Дьомов. Текст Иван Ненков. Там много изпъква. Thank you.
След очено